Здравей! Знаеш, според мен романичните хора са все по-малко и по-малко. Особено мъжете или момчетата. Защото според тях това да си романтичен е супер банално, гадно и не се харесва на момичетата. До определена степен е така, но да правиш малки жестове, като примерно да подариш цвете или нещо съвсем просто, обикновено, наистина много би зарадвало момичето, особено мен, примерно. Аз оценявам наистина малките неща. В смисъл, не ми трябват, примерно, големи подаръци или големи букети и такива неща, за да ме впечатли момче. Дори най-малкото би ми харесал наистина. Жените романтички са наистина малко, но всъщност не знам. В смисъл, момичетата са се разменили ролите. Момичетата от някъде стават по-романтични. И така, и наистина оценявам малките неща в живота.